Какво става, хора? Аз съм Алекс БГ и днес ще направя едно информативно клипче. Малка информация, но все пак да я кажа. Първото нещо е, че много хора ще в Skype ми писаха и в сървъра дали ще се отказвам и аз от Ендъргода, защото много ютубъри и хора са казали. Ами не, всъщност аз няма се отказвам от Ендъргод, пак ще има епизоди там. Дори мисля днеска може да кача пак епизод. Мисля, че епизод 8 става. И да, нали няма се отказвам, защото това е мега тъпото. Нали, като всички разбраха, че Бъдър е пуснат и абсолютно всички хора отидаха да играят там. Не знам защо така. Нали, смисъл, много от ютубъри, не само ютубъри, въобще и други играчи напуснаха Ендъргод. Някои хора от екипа на Ендъргод също напуснаха и отидаха сега в Бъдър PvP да играят. Не че казвам нещо за Бъдър PvP, всъщност той е доста як сървър и ще снимам там и там ще играя. Но няма се откавам от Ендъргод, нали смисъл ще играя и там. И да, като цяло това е от информацията, нали, най-важното, което искам да ви кажа. Някои хора също така правят тъпо, че остават и Ендъргод, защото пък те всяка нали, къде са цъкали, че са цъкали в Ендъргода и след като разбраха, че Бъдъра ще я пуснат и те веднага почнаха да спамят IP-то на Бъдър PvP, почнаха да се кръщават в екшените Бъдър PvP, почнаха да пишат, че повече няма ли да стъпят тук, след като Бъдъра бил пуснат. Те откъде знаете, че пак няма да стъпят тук? Ами да речем, че един ден, примерно казвам, Бъдъра пак го затворят, къде ще играят? Като смисъл има, нали, други български сървъри, ама те, смисъл, гледайте, аз съм тук сега в някакъв сървър, Кекрафт. Те са с по 10 човека, че няма и 10 в един и половина. И не разбирам, просто не разбирам, примерно казвам, че Бъдъра някой ден, не че нещо, нали, искам да кажа, примерно спира и така, извънредно. Примерно на хостера вече не му се занимава да плаща пари за сървъри и така нататък. И после пак трябва да се върнат в Ендъргод, защото там, нали, е по-развит сървър. Най-развития сървър в България беше, мисля, че. И така стана много тъп, всяка хора се откаха, нали, смисъл, много хора се откаха. Дори някои мои приятели от мой фекшън също се отказаха, някои хора викат, че няма. Так му почнахме да справим нов холм, да се развиваме, направихме доста голям холм с стени и друго. И решихме да се заемам да правим още стени и глупости там да защитаваме холма. И тъй като почнаха всичките, вече няма да цъкам в Ендъргод, няма смисъл, да ходим се развиваме в Бъдър PvP. И аз си викам, окей, нали, там ще се развиваме, нали, няма проблеми, там ще цъкам. Те ни викам за какво трябва да се откава, че сега от Ендъргод и те викат ми, не знам, повече няма да стъпим тук, сървъра лагва хипер много, някакви такива глупости. И това, нали, исках да кажа цялата информация, че аз няма да се откавам, нали, някои хора, които се откават, си е тяхна работа, си е тяхно решение къде ще си играят, никой нищо не може да каже. И да, така цяло това беше от клипа, от малката информация, който, нали, мисля, че съм прав, може да хареса клипа. И да, хора, това е от мен, скоро.